vai direto para uma polvosa. Тука ми го дава в ляво. Другия пакет беше, може би. Най-вероятно. Тука ми се сече по права линия, което означава, че... Там не имаше един друг път в ляво? Да, бе, за него говоря. Вероятно е бил той. Айде се връщаме.
аз си мисля, че е някакъв бидон. Идиота път. А, може.